При Thermo King бутона е под формата на очички, а при Carrier бутона изглежда по съвсем друг начин. Някои от следващите видеа бих ви показал как изглежда и при Carrier. Така, в момента, що не е изобразено нищо на дисплея тук, това означава, че нашият агрегат работи на постоянен режим. В момента, в който натиснем върху очичките, означава, че агрегатът вече работи в режим старт-стоп. Т.е. при достигане на температурата, в случая от 10 градуса, той ще изключи. Сега ще ви допознаем за циклите по дисплея. Отдолу ни показва температурата, която сме задали, температурата, до която искаме да достигне агрегата, а отгоре ни показва актуалната температура в момента. В случая ви казах, че ремаркето е двутемпературно. Зона 1 в момента показва, че е 19 градуса, а в зона 2 показва, че е 21 градуса. Когато пише ABAC, това означава, че зона 2 в момента е изключена и не работи. Как да настроим температурата? Отиваме под бутона, където пише зона 1, изчакваме и тук нагласяме колко градуса искаме да бъде температурата, да кажем 8 градуса и потвърждаваме. Така, готово, вече сме потвърдили. Зона 2, отиваме на бутона под зона 2 и първо трябва да включим самия агрегат, като отиваме на ето този бутон. Така, изчакваме да се включи втория агрегат. Това означава, че вече функционира втората зона, която е на 15 градуса. Отиваме на бутона и по този начин с бутоните плюс и минус можем да измерим каква температура искаме да работим. В случая от този бутон апарат се изключва. Тоест в момента изключваме зона 2. И сега остава да работи само зона 1, като виждате как започва да сваля температурата. В момента на дисплея информацията, която ни показва, че ремаркето е до температура, че работи само първата зона, втората зона е изключена и че работи в режим старт-стоп, т.е. чрез тези очички. Сега ще го изключа от този бутон и ще ви кажа още нещо интересно. Когато натоварите топла стока, е много важно да я охлаждате постепенно, през 1 максимум до 2 градуса. Например, ако натоварите портокали, които се возят на 5 или 6 градуса, а реалната температура на портокалите е 12 градуса, вие трябва да нагласите агрегата на 10 градуса или на 11, след което постепенно да сваляте по 1 градус до достигане на желаната температура. Това е много важно и се прави, понеже температурната амплитуда е много голяма, агрегата започва да духа много силно, за да компенсира и в резултат от това може да предсака стоката. Ако имате въпроси, пишете в коментарите.